Здравейте, намираме се в Prime Aesthetic Center и днес ще ви разкажем малко повече за създаването на центъра и процедурите, които предлагаме. Здравейте от мен. Prime Aesthetic Center е създаден през пролета на 2018 година и ние предлагаме различни видове естетични процедури в областта на лазерна епилация, скулптуриране и моделиране на тяло, изглаждане на фини линии и бръчки, както и хиалуронови терапии. Екипът ни се състои изцяло от сертифицирани специалисти и медицински лица, които откликват на желанията на нашите клиенти по най-добрия начин. Винаги са грижовни и любезни с тях. През всички тези години до нас неотлъчно е нашия надежден партньор Булмед Консулт, на който се доверяваме изцяло в избора си на апаратура. От тях също така получаваме маркетинг подкрепа, сертифицираните обучения на нашите служители и цялостна поддръжка на апаратурата. Уелността и доверието на нашите клиенти са водещи за нас в избора ни на нова апаратура и постоянен стремеж към самоусъвършенстване. Именно затова се спряхме на Noera Tight, апарат от ново поколение за скулптуриране на лице и тяло, който предлага персонализирани процедури, защото всички знаеме, че всяко тяло е уникално. Първата стъпка при избор на правилна естетична процедура в грижа за кожата е консултацията със специалист. Ние вярваме, че увереността е ключът към това да се чувствате комфортно в кожата си. Стимулирайте щастието, чувствайте се комфортно в кожата си, имайте свобода и време за любими емоции.